Да? Знаеш ли, че има 4 неща, които ти трябва да ги знаеш? Какви са те? Всъщност, те са 4 закона. 4 закона? Кои са те? Първи закон е, че Бог ни обича. Ама не обича ли ме? Да, обичате. Но има един проблем. Какъв проблем? Че хората са грешни и така се отделяват от Бога. А това духовен закон ли? Да, духовен закон е. Втория духовен закон. Знаеш ли какво пише в Библията? Какво? Заплатата на греха е смърт. Аз какво да направя? Исус е направил. Исус е платил за нашия грях. Той е единствения път към Бога. Той казва, аз съм пътя, истината и живота. Как така пътят? Ами ей така пътят. И всеки лично трябва да приеме Исус като свой Господ и Спасител. Ами как да го приема? В молитва. А как да се моля? Ако искаш, повтаряй сред мен. Искам. Тогава нека да се молим. Хайде сега повтаряй сред мен. Добре. Господи Исусе, Господи Исусе, аз вярвам в Теб. аз вярвам в Теб. Вярвам, че Ти умря на кръст Вярвам, че Ти умря на кръста. за моите грехове. За моите грехове. Вярвам, че Ти възкръсна Вярвам, че Ти възкръсна. за моето оправдание. За моето оправдание. Моля Те, прости греховете ми. Моля Те, прости греховете. Очисти сърцето ми. Очисти сърцето ми. Аз вярвам в Теб. Аз вярвам в Теб. Те приемам И Те приемам за мой Господ и Спасител. за мой Господ и Спасител. Амин. Амин. А ти приел ли си Исус?